Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Никола Карамфилов, а вие гледате новините на МГ за петък, 14 юни. Имате идея за проект, но не знаете как да я реализирате? Заповядайте в първото издание на МГ Инкубатор. Там ще имате шанса да работите по своите идеи и проекти със съдействие на състезателите по IT на гимназията, както и техните ръководители, и да направите вашата идея реалност. Събитието се провежда днес и утре в огледална зала в STEM центъра. Участието в събитието може да е индивидуално или в отбори до двама. Не е нужен предходен опит в разработката на проект. Днес бе откриването на състезанието, което премина с презентации от бивши и настоящи състезатели в сферите на информационните технологии и предприемачеството. В събота, 15 юни, отборите ще получат насоки от състезатели и ръководители, ще се състои презентирането на проектите пред жури, както и награждаването. Школата по информационни технологии традиционно се занимава с подготовката на ученици за Националната олимпиада по IT. По време на школата учениците разработват свой проект, с който участват в различни състезания, като трябва да се демонстрира постоянен прогрес в неговата реализация. Участвайки в тази школа, учащите се здобиват не само с много нови знания в различните сфери на компютърните науки, но и се научават както и да работят в екип, така и да презентират пред публика. Учениците, участващи там, често след време биват приети в различни елитни университети в Европа и САЩ. Следващия петък, 21 юни, предстои да се проведе рок-концертът на математическата гимназия. Значи на 21 юни от 19 часа в Варна Лайф Клуб, спортна зала, ще се проведе първият отделен рок-концерт на МГ. Това е първото по рода си такова събитие, защото винаги музикалната формация на МГ, ако можем така да наречем, винаги се е изявявала в концерта "Послушай празника на гимназията" и за пръв път ще има свой собствен отделен концерт със собствена програма, която за жалост не мога да разкрия на нашите зрители в момента, но всички са официално поканени да заповядат. Входът е напълно отворен и ако имате в предвид приятел, роднина, който искате да поканите на концерта, си повече от свободно да го направите. 21 юни, 19 часа, Варна Лайф Клуб. 4 медала, 2 лауреати и 10 грамоти за учениците на МГ Варна от националния летен турнир по информатика. Състезанието се проведе от 7 до 9 юни 2024 г. в град Русе. На него златни медали извоюваха Деян Хаджиманич от 12Б и Венцислав Иванов от 5 клас. Сребърен медал взе Веселин Маркович от 11Д, а Ралица Николова от 9Г взе бронзов медал. Освен това, Веселин Маркович се класира в националния отбор по информатика с резултатите си от поредица състезания, сред които летния турнир, както и от последната контрола, провела се на 9 юни. Тази година Маркович за втори път постигна невероятен успех, успявайки да се класира на националните отбори и по математика, и по информатика. Грамоти за доброто си представяне на състезанието също завоюваха още 10 ученици от 6 до 11 клас на МГ. Преподаватели на явилите се ученици са госпожа Юлия Димитрова, господин Илиян Юрданов и господин Милен Мавродиев. Ученик на МГ триумфира и на турнир по таеквондо. На 1 юни в село Кранево бе организирано мащабно състезание по таеквондо. В надпреварата взеха участие десетки клубове и близо 250 състезатели, сред които и деветокласникът от МГ Божидар Бангеев, като неговият отбор Одесос взе първо място в генералното класиране. На турнира Божидар се състезава в възрастовата група за 16 до 17 години. Там той спечели първо място в дисциплината форма, а в дисциплината спаринг заслужи трето място, изправяйки се срещу много по-големи и тежки противници. На 27 и 28 април се проведе 9-я български географски фестивал. В състезанието, което се проведе в град Бургас, взеха участие 12 отбора от МГ Доктор Петър Берон. След първия елиминационен кръг, за финалното състезание се класираха 5 от нашите отбори. В оспорвана битка и задаване на допълнителни въпроси, отбор Географ МГ в състав Михаил Паскалев, Тилман Ахмет, Тея Спирова и Радина Кръстева взеха първо място. В индивидуалното състезание разходка с изненада учениците завоюваха следните отличия в съответните възрастови групи. Златни медали за петокласникът Максимилиан Бойков, седмокласничката Анна Кръстева, осмокласникът Петър Пенчев, деветокласникът Християн Маргаритов и 12-класникът Георги Йорданов. Сребърни медали за петокласникът Кобрат Илиев, шестокласникът Димитър Пасков, седмокласничката Тея Спирова, осмокласникът Антон Димитров, десетокласникът Тилман Ахмет и 12-класникът Михаил Паскалев. Както и бронзови медали за седмокласникът Константин Митев и десетокласничката Яница Никова. Между 26 и 28 април се състоя националния кръг на 27-та олимпиада по астрономия. Той се проведе в математическата гимназия Гео Милев в град Плевен.
Националният кръг учениците се състезават в 3 състезателни групи за 7 и 8, 9 и 10 и 11 и 12 клас. Провежда се в 2 състезателни тура в рамките на 2 дни. В най-малката възрастова група взеха участие 5 ученици от МЕГЕ. От тях осмокласникът Светослав Арабов взе най-високо отличие, като заслужи първото място и остана на няма и 3 точки от максималния актив от 70. Четвърто място с 52 точки пък взе Антон Стоянов. В следващата категория се изявиха 8 ученици от нашата гимназия. Трето място с 54 точки завоюва деветокласникът Ярослав Басков, а 8 и 9 място заслужиха съответно Миглена Меркулова и Теодора Желязкова от 9 и 10 клас, които спечелиха по 46 и 43 точки. В най-голямата възрастова група се включиха 5 представители на МЕГЕ. От тях най-впечатляващо се представи 11-класникът Александър Иванов, който се класира на 10-то място. От 26 до 28 април в град Русе се проведе 17-та национална олимпиада по история и цивилизации. Домакин на националния кръг на надпреварата беше средно училище Христо Ботев, а в нея участваха 120 ученици от цялата страна. Математическа гимназия бе представена и в трите възрастови групи и 4-мата класирани ученици от гимназията взеха участие в надпреварата. Велина Соружин от 12 завоюва лауреатско знание и първото място във възрастовата си група с най-високи показатели в двата кръга. Освен това, Лев Гаденки от 7-ва, Камелия Дянкова от 10-га и Филип Димитров от 12-я клас получиха грамоти за отлично представяне. А какви интересни събития са се случили на 14 юни през годините? Нека разберем. През 1158 г. град Мюнхен е основат от Хайнрих Лъв на брега на река Изар. В 1926 г. Бразилия напуска обществото на народите. През 1940 г. започва германската окупация на Париж. В 1949 г. Алберт II, макак Резус, се качва на ракетата V2 до надморска височина от 134 км, превръщайки се в първия бозайник в космоса. През 1959 г. еднорелсовата система на Диснейленд, първата ежедневно работеща монорелсова система в западното полукълбо, отваря врати в Анахайм, Калифорния. През 1962 г. Европейската организация за космически изследвания, по-настоящем Европейска космическа агенция, е създадена в град Париж. В 1967 г. сондата Маринар 5 е изстреляна към Венера. В 1985 г. 5 държави членки на Европейската икономическа общност подписват Шенгенското споразумение. През 2002 г. близкият до Земята астероид 2002 МН минава на 121 000 км покрай планетата, около 1/3 от разстоянието между Земята и Луната. Това беше всичко от новините на МЕГЕ. Гледайте ни отново следващия петък от 20 часа, когато ще видите последната ни емисия за тази учебна година. Последвайте ни в Instagram, абонирайте се за канала ни и изпращайте своите предложения на имейл адреса ни meganews@megabaron.com. Благодарим ви, че бяхте с нас и до нови срещи!